Здравейте! В този урок ще разгледаме втория вариант на миналото свършено време и сега ще ви обясня какво означава това. На турски това е мишли. Мишли гечмиш саман. Значи ние до сега се научихме дили гечмиш саман, минало свършено време. И сега ще разгледаме мишли гечмиш саман. За да го разберете по-ясно, ще направя една табличка минало свършено време. Отново минало свършено време. Дили гечмиш саман и мишли гечмиш саман. Миналото свършено време в турския се дели на две. Първия вариант е дили гечмиш саман. Гечмиш саман. Това време, до което до сега изучавахме. И втория вариант е мишли гечмиш заман. Времето, което ще видим, ще ви покажа сега. Разликата между тези две времена в турския език е, че едното казваме, че аз го направих. Аз направих. Аз си измих зъбите. Аз дойдох. А в мишли гечмиш саман това е, както ви го обясня по-простичко, направих, тук глагола е направих. Аз направих. Аз съм направила. Тук е аз съм направила. Значи, чуваме от някой друг, че съм направила нещо. А тук казваме аз направих. Надявам се да е ясно. В примерите, които ще дам, ще разберете за какво става въпрос. Но мисля, че по най-простия начин обясних. Аз направих, ти направи, той направи, а тук в мишли гечмиш саман чувам и от някой, че аз съм направила, аз съм ходила, аз съм знаела много, например. И това е разликата между тези две времена в турския език, но ние пак ще го изучаваме като минало свършено време. Или това е не минало свършено време, извинявам се, а това е минало неопределително време. Аз съм направила, аз съм пил, аз съм играл. Така, значи мишли гечмиш саман, минало неопределително време. И нека да продължим с таблицата и да видим как се образува това време в турския език. Да се запишем отново личните местоимения Ben, San, O, Bis, Sis, Onlar. Тук идва глаголът или това е на турски Fil, плюс глагола завършва на мъж, може да завършва на мъж, на миш, на муш или на мюш, както разбирате от заглавието мишли гечмиш заман. Плюс ой на мъшъм, например, аз съм играл. Ой на мъшъм. Тук за аз, за бен завършва на ъм, завършва може на им, на ум или ум. За сан завършва на ин, ин, ън, юн, юн. За тя и той нямаме нищо. За бис, ъс, ис, ус, ус. За сис, сънъс, синис, сунус, синус. И за онлар, лар или ларш. Ето по този начин се образува миналото неопределително време мишли гечмиш заман в турския. Сега да спрегнем на няколко глагола бен, сан, о, бис, сис, онлайн.
Аз съм играл, ти си играл, той, тя е играла, ние сме играли, вие сте играли, те са играли. Това е примерът, който ще дам. Бен. Ой на мъж. Ето, вижте, взехме мъж. Ой на мъж. Сен. Ой на мъж. Ън. О. Ой на мъж. До тук. Бис. Ой на мъж. Ъс. Сис. Ой на мъж. Нъс. Олнар. Ой на мъжлар. Втория ни примерен глагол. Уюмушум. Аз съм заспал. Ти си заспала, ние сме заспали, вие сте заспали, те са заспали. Бен. Уймушум. Уймушум. Тоест, една малка грешчица. Изяла съм една буквичка. Уюмушум. Сен. Уюмуш. Сун. О. Уюмуш. Биз уюмушус. Сис уюмушсунус. Онлар уюмушлар. Следващия глагол. Görmüşüm. Аз съм видял, ти си видял, той е видял, тя е видяла. Ние сме видели, вие сте видели, те са видели. Ben görmüşüm. Görmüş. Вижте, този път ползваме müş. Görmüşüm. Sen görmüşsün. O görmüş. Biz görmüşük. Ne ismi videli? Siz görmüşsünüz. De onlar görmüşler. И да продължим с примерните изречения. Например, geçen gün, oni den, bize, gelmişsin. Oni den си дошъл или oni den си дошла в нас. Миналия ден. Миналия ден. Да речем, миналия ден. Миналия ден си дошъл или дошла, понеже нямаме времена, в нас, бизе, в нас. Следващия пример. Бизи, евде, буламамыш, сынас. Не сте ни намерили у дома. Търсили сте, но не сте ни намерили вкъщи или у дома. Дюн бени арамаш. Дюн вчера. Бени мен. Арамак арамаш. Търсене, търсил. В
Вчера ме е търсил. Думбени, аре мъж. Топлантия харикес геч калмаш. Топлантия харикес всички геч късно. Калмаш закъснели. Всички са закъснели за срещата. Всички харкес. Всички са закъснели за срещата. Следващия пример. Онлар. Те. Геч. Сатлере кадар. Eğlenmişler. Това е, те са се забавлявали до късни часове. Последния ни пример. Яна doğum gününde çok içmiş. İçmek hep yeni. İçtim, pih. Яна е пила много на рождения си ден. Означава. Яна е пила много на рождения си ден. И приключихме с миналото неопределително време в турски език. Това е положителният вариант, който разгледахме. Аз съм направил, ти си направил, той е направил. В следващия ни урок ще разгледаме и отрицателния вариант на миналото неопределително време. За да бъдете информирани и да получавате известия за нови видеоклипове, не забравяйте да се абонирате за моя канал Milinda TV. До скоро!